Дали може би нарочно ли, с нощи в интернет се публикуваха един материал. Това е открито писмо и до вас, до Цецка Цачева, Менда Стоянова и така нататък. Дали познавате име на лице и с името Светло Кантарджиев по прякор Белото? И дали знаете, че за него има данни в службите от 2006 година и до сега не виждаме никакви конкретни резултати? Кой? Светло Кантарджиев по прякор Белото. Дистрибутор на кокаин. По документи мога да съм го арестувал, не знам. От кога е? Значи това е от антимафия, Българска легия антимафия, които дават няколко въпроса, главно към Цветанов, но към вас е дали познавате Светло Белото, който е бил нещо към познат на хора от ГЕРБ. Дали го познавате? Не. От спомените, които имам по делата, не ми излиза такова. Аз Ако смятам, нещо че ме подскажат, мога и да се сета, ако е по-отдавна. от 2006 година имало в службите информация за него. Аз до кога бе главен секретар? Пак в медийния бизнес и дали с препрани пари, тук си специално да се купуват телевизии и така нататък. Всеки може да напише, каквото иска. Точно така. Това е хубаво на Фейсбук. Хората пишат, Именно. общуват, дигат теми. И за това интернет обществото е благодарно за това, че ние първи спряхме акта, ако си спомняте. Така е. Преди още Европейската комисия.